Момчето, което не знаело, що е страх. Много отдавна някога, когато хората още вярвали в змейговите лъсъми, в едно събото на сълце живели майка и син. Детето е било едно и трябвало да мине време, докато проумее, че не е като другите. Ни тъмно го плашило, ни куче, нито пък страшна приказка. Но за тия неща жената се размислила едва като останала сама. Преди това просто нямала време. Цяла къща с градина, нива, кон, прасе, овце и кокошки чакали на нея и се случило да забрави кой ден е, камо ли да се рови в душата на детето. И то растяло на воля. Дошло време да върви на училище и коче майката тръгнала из село и спирали все едни едри момчета да се оплакват, че сина ти ги пердяш. Не иска така, утре така и жената решила да му се скара. Но понеже не го била правила до тогава и не знаела как, започнала така. А бре, сине, ти страх нямаш ли? Кой ли не ми се жалва вече от тебе? А какво е това страх, мале? От първом тя се е досала, нейното момче ли е най-глупаво да не знае, що е страх? После се размислила и решила, ще го изпита. И ако наистина не знае, ще го научи времето да не пати, като порасне. Мислила, мислила и намислила да го прати на змейовата поляна. Разбира се, през ум ми е минавало момчето да тръгне наистина. Приказката за 12-те змея била от най-страшните, с които е плашила баба й. И ето една сутрин, рано-рано, го събудила с думите. Хайде, сине, ставай, че до змейова поляна доста път те чака. Их, мамале, остави ма да си досънувам. Промърморило момчето и се обърнала на другата страна. Но понеже тя не го оставила, попитало сякаш просъница. Що ще дира на змейова поляна? Ще дириш страха, чедо. Добре де, остави ми комат хляб и като си досънувам, ще ида. Жената бързала за къра и решила да не му мъчи съня, а да си поприказват като се върне. Взели си да си забравила комата за обяд. И понеже прегоняла той ден, се е върнала по-рано, но момчето го нямало никакво. Мръкнало се, него пак го няма. Цяла нощ не откъснала очи майката от огъня в планината, за който се мълвело, че гори на змейова поляна. А момчето, като стигнало поляната, гледа на огъня в Риказан и един старец подклажда. Добър вечер, дядо! Може и добра да я, ама май си по-укъснял. Пък мене ми се чини, че съм прегланял. Ще си намери ли нещо за хапване в този казан? Може и да си намери, виж там. Подсмихнал се старецът и притурил още дърва. Огънят без друго си бил голям. Момчето обиколило казана, пък като не видяло сгода да го достигне, нахвърляло земя от картичина и пламъците се кнали. Хъпнало, що хъпнало и реко. Ляда си човек и му се придреми. Ляда и спи място, колкото искаш. Подсмихнал се отново старецът. Вярно е, ама аз съм дошъл по работа. Нали това е змейова поляна? Така разправя. Виждаш ли, за какво спане ми приказваш тогава? Да дойда до змейова поляна и да не видя змейовете, нали на зърната ще се пръсна от яд. А бре, момче, започва вече да се ядосва старецът. Мало и голямо трепери от змейовете, а ти тук се врещаш, да ги видиш. Не ми мязаш на гламав. Ни те ли е страх поне? Кой знае, разперило ръце детето. Може и да ме страха, докато не разбера, няма как да ти кажа. Ама и твоите змейове са едни толкова път да бие, да не си стоят на поляната. Ако знаеш, че ще е така, хич нямаше и да тръгвам. Преди думи он е захванал да се поти, а не би обикновен старец, да речеш. Приел човешки образи да му изгодна шатнята, иначе нямал как да подхване Господа с четирите си крака. Като е опитвал пък на едната глава е било солено, на другата бесолно, на третята уж добре, ама може ли да имаш вяра само на една глава, ако ги носиш три на раменете? Седели, що седели, за да не заспи момчето си шибало дланта с една жилава пръчка. А старецът тук подскачал и си усъртел за своите. Някъде към петлево време гората наоколо се разлюляла и змейовете ги не обиколили. Момчето зяпнало да ги разглежда, понеже по приказките били все три глави и едноглави, а тук е имало и змей с пет глави и едноглав с три очи, имало и ног и двуст и двуглав с пет очи.
На един езиците му се влачали по земята, другъл пламъци, на трети зъбите се сплитали на цяла педя пред устата, четвърти имал само един зъб като рог, а езикът му мязал повече на гребло. Колкото до ръста, имало и едри, ама някои не били по-големи от обикновен биво. Като ги разгледал хубаво, момчето започнало да брои. Изкарало ги 11 и викнало: «Ах, ви змейове такива, не стига, че ви чакам цяла нощ, ами идвате с един по-малко, за да не разбера, щях ли да се оплаша, ако бяхте всички». Змейовете тък му почвали да се въргалят и котелът вече дрънчал върху камъните, а господът свърчал в жерта, но като чули момчето, застинали свирнати към месечината крака. После разтърсили телеса и станали на човеци. Но обиколилите старици го почнали: «Пак ли си заспивал, дърто? Косбата изприда! Що ще момчето на нашата поляна?» Макар да бил сам змей, старецът им се плашил, докато са гладни ги запридумвал да хапнат, но те чакали от отговор. Затова рекал: «Не съм мигнал и от пота ли, за да ми още лепне, а момчето дири страх». «Страх ли?» разхълцали се те на място смях. «Като дири, ще намери!» «Ще намеря, ама де го!» викнало детето. «Губите ми ценно време!» Спогледнали се 12-те змея, дето се били сторили на човеци, за да се наедат като хората. Оставили лъжиците и хванали да умуват. Мислили, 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 но все не измислили по-страшно място от тяхната поляна. Вече се разсънвало, когато един се плеснал по челото и рекал: «Е, на оня връх, зад който сега изгрява слънцето, има гроб. Вземи това котле и тръгвай, так му до вечера ще си там. Като стигнеш, напали огън и свари качамак, па белки му знаеш, той е страх». Поело момчето нататък и вместо с Богом изсумтяло през рамо: «Що ли се води аз по женски приказки, като че ще се свърши светът, ако не разбереш, той е страх?» А змеевете сглушили глави в раменете и дълго гледали след него. И той ден отишъл в ходене. Мракът похлупил земята, от време на време препламвала свечка и осветявала котлето върху гроба. Подпряло кръп на кръста, момчето ръчкало огън и чакало качамака да изтине. «Зор да заври, зор да изтини!» промърморило то и притурило дървата да вечеря на светло. Огънят лумнало изведнъж и момчето видяло как земята до котлето се размърдала. Между бучките изникнали пет пръста скал под ноктите. След тях се изсулила ръката и посегнала към котлето. Детето я пернало с пръчката. Тя уж тръгнала обратно, но след малко вече гребяла от задната страна на котлето. Скочило, па изгръбчило. Тя тегли навътре, то тегли навън. Докато се усети, го завлякал до раменете. Ядосало се като дръпнало, онова нещо изхвърчало в мрака барабара с ръката. А то се легнало главно, понеже го догнусяло да яде от качемака. Събудило се зърнта, не знае на къде да хване и какво ще каже на майка си. Прати го да търси, страха се връща с празни ръце. Решило да потърси още малко белка, мима късмет. 3 дни вървяло изгори и долу би стигнало до един зид. Края му не се вижда, а вътре град и насред него друг зид. Спряло той се замислило колко ли къщи ще станат от тия зидове. Това време от портата излязъл един тупанджия. Удрял, ще удрял, па викнал: «Иска ли някой да стане цар? Иска ли някой да стане цар?» Събрал се доста народ, но никой не искал да става цар и човекът си влязъл. Минало, що се минало, ето ти го пак стопана. Тра-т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 а, иска ли някой да стане цар? Момчето не чакало да пита втори път и така станало цар. Облекли му сърмени дрехи, сложили го на висок стол, всичко живо му се кланя в краката, а то си мисли: «Брей, брей, хубава работа било да си цар, как не съм с нея порам?» и се кланя в отговор. Денят се отишъл в поклони. Стъмнило се, запалили свещи, по стените затанцували сенки великани. Като натрупали ядене за половин сватба, слугите се изнизали на пръсти и оставили момчето само. Още не било посегнало към хляба и през стената се промушила една глава, напълнила половината стая. Брадата опира в пода, челото в тавана, а срещу трапезата зе устата и ако речеш, ще глътнем един залък барабар с момчето яденето за половин сватба. Стърчат униемите зъбища, като разкривен плет.
Между тях се провесил езикът и на лига се точи, ще удави стаята. Ядосил се момчето, че и този път не може да се наеде като хората и викнал. Ей, ако си човек, сядай да вечеряме, ако си мъртвец, Бог да те прости. И така три пъти. Но главата не мърда. Тогава то рекло. Ядене има колкото щеш. Ако ще вечеряш, сядай. Ако ли не, те изхвърлям на банка. Тогава главата започнала да се смалява, смалява, смалява. Като се смалила колкото обикновена глава, през стената се промушило и тялото. Абе, за тебе върти няма ли? Попитало момчето. Какво търсиш тука и кой си? Да си слуга не си, дрехите ти са царски. Но и цар не си, защото аз съм царят. Засмяло се то и потопало неканения гост по гърба. Айде, не се поли като тълъсъма, сядай да хапнем и разказвай кой си и какво те води насам по нощите. Аз съм предишният цар, подхванал оня с глух глас. Царувах дълго, на като умрях, станах тълъсъм. От тогава се явявам на всеки нов цар. Никой до сега не ми е казал Бог да те прости. Измрях от страх. Само ти не се оплаши и царството ще бъде твое. След тия думи тълъсъмът започнал да се размеква. Размеквал се, размеквал се, размеквал се, докато не потекал по плочите. Момчето взело лъжица и го събрало в една чиния. Изсипало пихтията в огъня и седнало да се навечере. А от другия ден започнало да царува истински. Живяло дълго, но разправя, че нямало много радост, защото нямало и страх. Дали е така? Кой знае?